Здравейте! Днес в светлината на прожекторите ми гостува младият и много обичан актьор Сашо Кадиев. За тези, които не свързват името му с Катето Евро, ще кажа, че той е син на любимката Катето Евро. Здравей, Сашо! Здрасти! Добре дошъл, как се чувстваш в Русе? Много добре се чувствам в Русе. Аз имам роднини между другото в Русе. Така ли? От страна на баща ми. Леля Миля, тук... Кой още? Значи имаш кръвна връзка с Русе, може да Да, се имам каже. рода тук в Русе. Даже те ми звъняха онен ден, викат, сега ще идваш тук в Русе да играеш. Се чухме. Малко съм изморен, извиняй, защото, нали... Още повече вчера по BTV гледах, че си болен. Каза, че си болен. Болен съм. И аз го изкарах този вирус миналата седмица нали? с 38 градуса температура. Аз още нямам температура, Да. Ама как играеш и работиш болен? Ами, гледай сега, това е част от професията. Значи при нас са ни учили, че не може да играеш само ако си умрял. Истина. Да, така е. При Той всички в други- нашата работа е така да ти кажа. Да, и при всички други положения трябва да си играеш, защото е сега, нали, тук в Канев би трябвало да има стотици хора, публика. Ще има. Да, и сега Определено. няма как да, нали, на тия хора, аз да кажа тук от София на организатора, да кажа няма да идвам, защото съм болен. Понякога падат представления заради болен Ама актьор. трябва да е много Ма болен. трябва да си налегло. Трябва Нали? буквално да си Да. нагло. Така че това са част от професията, не е нещо извънредно. Тази сутрин пак в преди обед по BTV, защото редовно ви гледам, Веско Плачков ви беше коментаторът на седмицата. Да, той е седмичен коментатор Веско Плачков. Излезе и каза, скарах се с Сашо, аз много го харесвам като актьор, ама хич не го харесвам като човек. Казва той. Да, казва той. Това беше първоаприлска шега, явно. Ама що за човек си всъщност? Ти ако трябва да кажеш нещо за себе си. Не знам дали мога да се определя, обаче във всеки случай така в категория най-общо казвам, съм добър човек. Не правя нищо лошо, да си казва. Славата влияе ли ти? Защото вече стана много известен вече. Разбира се, малко влияе славата от гледна точка на това, че човек се успокоява да е. Аз успокояваш се малко в смисъл, че вече не се чудиш какво ще става. А това успокоение понякога води до... Затова някои хора остават впечатление, че известните така наречени са едва ли не надути, но то не е от тази гледна точка, защото човек малко се затваря в себе си от цялата тая работа и... Да ти кажа, много талантливите хора никога не се надуват много, които си верно знаят стойността. Верно е, той до характер. Да. Защото, знаеш, големи наши български артисти от едно време, страхотни артисти, страхотни характери, но страхотни актьори, но трудни характери. Да. Нали, Не разбираш? съм забелязала, аз съм правила интервюта и с Къло Янчев, Бог да го прости, и с Стоянка Мотафова, и с Тодор Колев, Бог да го прости, все в минало време говоря, и с Васил Михайлов. Уникални хора са били. Да, верно е това. В разговор. Носиш много дини под една мишница, водиш 2 телевизионни предавания вече, играеш на сцена, скоро стана и татко. Как се справяш с толкова задачи? Ами пак ти казвам, аз съм на принцип да не се отпускам. Тоест, като съм задвижил всичките тия работи, които ги избори, не се отпускаш. Вървиш само и не мислиш. Тоест, не се замислиш, как ще ги направя тия работи, как ще ги изработя, как ще ги свърша, защото ако се замислиш, се потискаш, защото отговорността е голяма. И може би е въпрос на организация. Не, на шега малко, значи по-на шега трябват нещата, според мен. Да. Чувство за хумор. По-на игра. Да. Като играеш така, те си върнат ангажиментите. Не ми е трудно да чукам на дърво. Между прочим, някъде в средата на миналия месец те гледах в София, в Малък градски театър зад канала. Да, това е моят театър, аз съм на щат там. На щат ли си там? Да, от 7 сезона вече. Да, не знае. В пиесата Лодка в гората по Хайтов, от режисурата на Марио Скоркински. Трябва да ти кажа, че бях изключително впечатлена от тебе и от Луиза Григорова. Като водиш, винаги съм те харесвала, но друго е сцената. Само ще прекъсна. Водещ ми е все пак като хоби, нали? То е нещо, въпреки че стана всекидневна работа, то е нещо допълнително, което дойде като екстра. Иначе аз все пак се занимавам с актьорско майсторство в смисъл, че и това завърших. Това ми е образованието, това ми е професията и вече 10 години, откакто съм влязъл в ВИТИС, се движа в тази посока, така че едното не изключва другото. Не изключва другото. Ама къде се чувстваш най-добре? Пред камерата, на сцената? И на двете места се чувствам много добре, но разбира се, на сцената се чувствам най-добре. Най-добре. И то не защото е сцената, а просто защото когато играя,
изразявам себе си най-свободно и нямам никакви комплекси, Там е задръжки. по-силен контакта с Ами да, хората. и публиката, разбира се, но Да. цялото това преживяване на сцената е много адреналиново, много е така магическо, дори ако щеш. Да. И аз така обичам живия ефир, а не записите. Ние сме на живо защото преди го обед, има, да, знаеш. защото го има, на живо. Така че живото винаги е много добро, но сцената е върха на сладоледа. А като баща как се чувстваш? На малката Катя. Ами понеже още е рано малко, Рано е, да. не мога Те съвсем... бащите по-късно се осъзнават. Така разправям, като да. такива, да. Не, аз усещам една голяма привързаност към семейството. Разбира се, това нещо още в мига, в който видиш детето си. Но разбира се, може би трябва време, не знам, съвсем да вляза вътре под кожата на нещата. Но съм щастлив. Да. Между другото, дъщеря ти се роди на 19 марта, ако не ме лъжа паметта. Да, 19 марта. Моята е родена на 17 марта, 2 дена по-рано. Жива и здрава. Макар, че преди 25 години е родена моята. Твоята голяма вече. И едно прекрасно дете. На какво искаш да научиш дъщеря си? Най-важното, на което искаш да я научиш в живота. Не съм мислил толкова за тия неща, но... Не, защото е от рано сега. Да. Ама... Разбира се, на тия общочовешките ценности. Пак ти казвам, да е добър човек, да е честна, да е така... Тези одия риби, ти знаеш, те са състрадателни. Състрадателни са, твоята малко е състрадателна, тайни, много чувствителни. Много чувствителни, да. Може би ще се опитам да я науча да не е толкова чувствителна. А не за друго... Това трудно се учи. Ами да, отличен опит мога да ти го кажа. Ама аз ще кажа, че става с тренировки. Защото аз също съм много чувствителен. Аз съм зодия Дева. Ние девите също сме чувствителни. Все пак сме най-земната зодия. И... Обаче аз се тренирах през годините. А баба Катя щастлива ли е, че повторихте името й? Разбира се. И не само за това. Разбира се, че много е щастлива. Все пак тя носи, внучки носи нейното име. Това е един подарък към нея и благодарност, че ме е родила. Нали? И е щастлива, че е баба. Плаче почти при всеки момент, в който види внучка си. Помага ли ви? Да, за сега ние сега сме отделно още и минава така да донесе някой друг подарък, някоя баница и тутма никой не ме прави. Тиквеник. И баница предишния ден със сирене. Тя е голяма кулинарка. Всички го знаем това. Уникална кулинарка е. Става. Не дей да бъдеш толкова критичен сега. Не. Да не се хваля. Попитам, да. Ти като син на такава известна актриса, трудно ли ти беше в началото в сянката на майка ти да се наложиш? Не, аз ще кажа, често съм издали този въпрос, аз никога не съм имал усещане, че съм в нечия сянка. Тоест, аз никога не съм занимавал с тази част на нещата, разбираш? Тоест... Но това е някаква отговорност, да знаеш, че майка ми е много известна, наложила се актриса, аз не трябва да я изложа, да я компрометирам. Не, такива мисли при мен не е имало, кълнати се дори за секунда. Аз съм бил много далече от това. Аз съм вършил това, което ми харесва на мен и това препоръчвам и на хората, които чувстват някакъв дискомфорт, да занимават единствено и само със себе си. Когато човек занимава със себе си, единствено с неговата работа, професия, образование, той изолира всички тези странични фактори, които нямат значение. Те нямат никакво значение. И си движи. Ако ставаш за една работа, ставаш. Ако не ставаш, не ставаш. Няма значение кой е баща ти, кой е майка ти. Ясно. Сега си водиш на този новото реалити. България търси талант. И един такъв въпрос ми се върти в главата. Толкова малко хора останаха в тая държава. Една шепа хора сме, дето се казва, откъде се пръкват толкова много таланти? И всички, повечето са ярки. Виж сега, не сме чак толкова малко. Млади хора има доста. И понеже кастинга се прави цяла България. Колко да сме доста да захранваме толкова много реалити формати, които са свързани с талант. Ами ще дам пример сега. Примерно тук някъде към песен. На кастинг минаха общо, като хора, 400 нещо, 500 човека, ще излъжа. 400-500 човека, нищо не е. Да. За цял формат. На други, като има още 400-500, говоря, това е годишно, все пак на някакъв формат. Като се върнеш на годишно, да кажем да минат 2000 човека, на 4 такива формата, то дори няма и толкова, но примерно, 2000 човека на година, млади какво са? 10 години са 20 000. 20 000 човека с 10 години не могат да се намерят 20-30 000 човека от милиони. Не е така. Има. Да, ако и не напускат толкова млади хора верно да си търсят късмета по света. Те напускат, защото тук няма е трудно. условия, трудно е. Извинявайте, ние имаме късмет с тебе, че имаме професии, които ще ги харесваме и си ги работиме, но хората нямат този късмет и се чудят какво да правят тук. Да. Учат години, после отидат някъде да работят за 500 лева и то
къде отива цялата работа? Да, те не виждат смисъла. Не, защото ти риеш, пък седиш беден, което е едната страна на нещата. Парите не са толкова важни. Когато човек е млад, има мечти. Но все пак по едно време се оказва, че те са минали някакви години. Ти продължаваш да си беден, продължаваш да не си уважаван. Материалното не е основното, но трябва да има определено ниво, определен стандарт. Естествено, защото човек в крайна краищата, за да бъде щастлив и спокоен, той трябва да има някакъв нормален бит. Да. Защото то не става само с въображение и с духовни разни такива представи, бих казал. Ти играеш тая вечер в горката Франция. Затова ще те пусна, за да можеш да се нагласиш за представлението. Хванахме те малко преди спектакъла и благодаря ти, че се съгласи на този разговор. Накрая какво би пожелал на русенци? На русенци какво мога да пожелая? Мога да пожелая каквото бих пожелал на детето си, каквото бих пожелал на моите приятели. То е много трудно да се пожелая нещо, защото то внимай какво си пожелаеш, нали? Мога да им пожелая наистина здраве, защото аз с годините разбрах, вече не съм чак толкова млад, над 30 съм, не че съм много възрастен, ама не съм и много млад вече. Да, но младееш. Младея, да, благодаря ти. Бих им пожелал здраве и бих им пожелал ентусиазъм, по-скоро някак да следват сърцето си. Защото това е истина. Да бъдат себе си. Защото когато човек следва сърцето си, поне по мой опит, тогава се случват хубавите събития в живота. Да, така е. Благодаря ти за този разговор. Още веднъж и успех на представлението. Мерси, дано да хареса на русенци. Това е френска комедия, много хубава. Дано.